И така, хора, сега е време да изтеглиме победителите за роля. Ето всички са тук и да видим кой ще спечели първо суперфенство. И въртим колелото и да видим. И победител е Gaming Channel, обаче той вече е суперфен, така че той се бори за мегафен или админ, така че въртим отново. Няма да е Gaming Channel. И така, върти ми се пада Хариската 097, той печели суперфенство. Честито! Честито на Хариската 097, печели за сега Ивайло Арми фен. И е време да видим кой ще бъде Ивайло Арми мега фен. Надявам се да не е прекъснала връзката. Цъкаме спини, въртим и да видим. И победител е Ивайло! Ивайло долна черта 18. Честито! Той печели Ивайло Арми мега фен. И ми пишат по Дискорд. Мега фенство печели Ивайло. И сега е време за най-голямата награда, хора, която ще бъде админ. Да видим кой ще бъде админ. Останаха Вито, Митко, Алекс и Gaming Channel. Бам! И да видим. Само че ако е някой от тези, които вече са падали и... Победител е Митко! Митко печели първото си админство в моя Дискорд сервер. Честито, Митко! Ти получаваш админ на моя Дискорд сервер Ивайло Митев публик. Дано да се справяш добре и да спазваш правилата. Честито, и това са ролите за, може би, или за тази, за този месец. Това са ролите за този месец, така че всичко е истинско. Чао!